Пак сме по пътя от възел за Брашов в Карпатите. Това е румънските езовири. Виж каква кръста, мъгла. Обаче скивай. Теря скоро ще даде фронта. Като е от тук, където изпод кръдозата, виждаш ли хидравликата как пуска той надолу? Не, сега това пускали. И да тръгне водата. И леко обаче, за да ни такова. Сериш, чакай да е там от нея страна да